Ако обичаш домашна бисквитена торта, тази е за тебе. С истински домашен крем, как се вика, като баба ти го е правила едно време. Не с тия работи. Започваме като изсипеме 1 литър сладкарска сметана. Добавям 2 ампули ванилия. Разделям 10 жълтъка и 10 белтъка. Всичко това нещо ще го има подробно описано в описанието на тази рецепта. След като сме си добавили 10 яйца, разбъркваме и тенджерата слагаме на котлон. Бъркаме 10 на минути, като внимаваме крема да не заври, за да не се пресече жълтъка. Трябва да стане хубав и гладък крем. Кремът е готов. Сега добавяме отчасти крема, около 2 черпака към белия шоколад. Не се притеснете, в описанието на този видео ще бъде написана стъпка по стъпка всяко едно нещо, плюс грамажите. Така наредихме всичките 4-5 реда, в зависимост от вашата форма, и ще натрошим няколко бисквити така просто отгоре. Просто е невероятно.